Добро утро. За денонощието 50 са новите случаи, от тях 20 са настанени в болници. Активните области, от които се установяват заразените, са 9. Общият брой на заразените лица в България са 1437. Активните са 1134. В София са установени 13 случая. Двама са в Пирогов, в ВМА 2, Александровска 1, амбулаторните са 8, Пловдив са 11, като там има установен клъстър от две фамилии в село Брестовица. За днешния ден са установени 9 и преди това 4. 13 случая, те са изолирани, карантинирани, всичките изследвани. Заразяването им се свързва с пристигане на хора от Германия и от двете фамилии. Във Видин са 10 случая, които са настанени в МБАЛ. Плевен 8, 6 са от завода Мизия. Сливен са 3, Враца 2, Благоевград 1, Хасково 1, Ямбол 1. Така, 6 нови случая на деца, 3 в София, на 13, 15 и още едно на 15 години от РЗИ и София област, 3 в Пловдив, 2 от на 9 и 17 години и всичките деца не са хоспитализирани, те са в домашни условия поради липса или леки клинични оплаквания. Медицинския персонал имаме 5 нови случая, 155 е общия брой, 11% запазва се устойчив този процент. Пирогов са 2 лекари и 1 медицинска сестра от различни клиники. В Плевен 1 медицинска сестра и в Видин 1 акушерка. Излекуваните са с 21 повече за денонощието, 243 случая, 17% от всички заразени. Във ВМА София 2, РЗИ са подали 11. Знаете, че РЗИ-тата имат ангажимент да правят пробонабирането и установяването на лицата, в които вече карантината е преминала. Така. Сливен са 6, Видин 2. Починали са 3 лица за денонощието. Общата бройка е 61. Една жена от Военно-медицинска академия МБАЛ Сливен на 60 години с хронична сърдечна недостатъчност и исхемична болест на сърцето. На 58 години жена в Пирогов с артериална хипертония и мъж на 70 години в Пловдив от тези фамилии в Брестовица с сърдечна недостатъчност. 287 са приетите в болница, в момента лежащите в болница, 39 са в интензивни отделения. Апдейтвахме на тези 5 дена, които изминаха, последните изследвани проби. За последното денонощие са 859 изследваните проби. До вчера бяха 44349. Сега са 45208, което е 6458 изследвани лица на милион население, ако сметнем, че населението на България е 7 милиона. Така. Заповядайте за въпроси. Телеграф, медиа, монитор, може ли? Аз имам въпрос по отношение на дефицита на лекари. Многопрофилната болница във Видин вече, знаеме там, тотален дефицит заради неблагополучието. В Плевен също има много случаи. Ако има пик в тези области и продължава това заразяване на лекари,
Предвижда ли се изпращане на медици от София, от други градове там или поемане на пациентите от тези области в София? Това е единия ми въпрос. И другия, колко мисля, че... Ами, добре. Благодаря. Така, права сте. Проблема във Видин, за което говорихте. 33 са медицинските лица, които до тук са установени, което е почти 10% от персонала на Видинската болница, което може да доведе до проблем за обслужването на населението. Знаете, че там едно цяло отделение, всъщност две отделения, които вече са в сериозен проблем и пациентите са пренасочени към Ломската болница. Това е неврологичните и кардиологичните пациенти. Доколкото ми е известно, вчера е изпратено писмо от министра на здравеопазването до болници в района, както и в страната, за набиране на доброволци, които да заминат за обслужване на болницата във Видин. Така, след. Другия ми въпрос е, може би, към доцент Кунчев. Един от митрополитите преди седмица в едно телевизионно предаване заяви, че е препоръчително да се направят тестове на свещениците. Обръщал ли се Светия Синод с такова искане за тестване на свещениците и имате ли някаква картина за заразяване в църквата? И въобще в религиозните общности. В църквата не случайно ви питам, защото знаете, че в края на март имаше двама излекувани свещеници. Един в централен столичен храм, другия в провинцията. Благодаря. Не, до момента не е постъпвало такова искане. Аз, честно казано, чисто епидемиологична гледна точка, не мисля, че има някакво особено основание да обследваме тази група, защото благодарение на предварителните уговорки и създадената организация, там нямаше струпване по време на празниците и не се получи някаква по-рискова атмосфера. А и да ви кажа честно, от тук нататък ме ми се струва, че е по-правилно да обследваме, ако искаме да правим срезови ориентиращи, то трябва да е като това, което предвиждаме да направим в Пловдив, за да е представително, да има хора от всички възрасти и случайно подбрани. Факт е, че на тези групи, които правихме, включително на шофьорите на градски транспорт, на някои други групи, показва, че е много нисъка там превалянцията и не е особено информативно. Извинявам се, че взимам отново думата, но все пак градския транспорт, шофьорите са изолирани, имат кабина, дори вече не продават билети, там са много по-добре защитени, докато свещениците и въобще служителите на култа не служат с маски, защото не им е възможно. Това имах предвид. Не ме разберете неправилно, нямам нищо против, ако те пожелаят, ще организираме. Но за мен една касиерка в магазина е много по-рискова, отколкото свещеник. Добро телевизия утро, отново, Европа. Извинявайте. Може ли, БГНС, да кажете все пак какви са препоръките на щаба по отношение на идеята за връщане на част от учениците в клас? Все още няма окончателно решение, но да кажете и вие какво. И вчера имахме 3 разговора с министъра на образованието във връзка с постъпили много запитвания от родители и от ученици как ще се процедира по-нататък. За сега изкристализира общото мнение, че към края на май ще бъде дадено възможност за полагането на изпитите на учениците в 7-ми клас и на матурите. Не става въпрос за връщане в клас на ученици, масово връщане в клас. Телевизия Европа, казахте, че няма заболели вследствие на богослуженията, но има ли такива, които са поставени пък под карантина от хората, които са присъствали на самите богослужения? Никой не води списък на хората, посетили църква, че да им организираме специално наблюдение. Ако те влизат в тази обща някъде бройка на хванати положителни, при епидемиологичното проучване може да търсим такава информация, но поне за момента нямаме такива данни.
Каква е ситуацията в дома за възрастни хора в село, Гара Орешец? Ситуацията е следната. 8 положителни, 4 хоспитализирани, няма разлика от вчерашната бройка. 16 души персонал, от които 3 са положителни, така че в момента работят 13. Това, което се разбрахме, макар че домът формално е под управлението и на община Димово, към което е селото, Министерство на труда и социалната политика ще изпрати днес специалисти, които да видят на място има ли нужда от допълнителен персонал, така че това, което казах вчера, разделното обслужване на положителните и отрицателните, да е на практика реално осъществено. Сега не искам да влизам в подробности, но там срещаме известно неразбиране от местната власт в лицето на кмета, който вчера направи всичко възможно пред всички възможни телевизии да ни обяснява как тия хора трябва да влязат в болница. В болница влизат болни хора, не носители. И това няма да го направим, докато някой няма нужда. Вчера беше в дома и общопрактикуващия лекар, който прегледа всички и заключението му е, че в момента никой от тях не се нуждае от болнично лечение. Агенция ПИК. Френски учени изнесоха данни, че лекарството против артрит, този лизумаб, повлиява на пациенти с COVID в тежко състояние, като предотвратява възпалителния процес. Налично ли е това лекарство тук и какво е вашето мнение за него? Благодаря. Схемите за лечение в България вече много пъти ги говорихме. За отделни съобщения без потвърждение все още не може да направим заключение, така че нашите колеги, които работят на първа линия, следят много щателно този процес. Всички лекарства, които са разрешени за употреба в района, в страната, са налични и включително сега има една много голяма пратка от лекарства, от антибиотици, които ще пристигнат до, мисля, че 1 или 2 дни. И още един въпрос, ако ми позволите. Въпреки че в Банско не беше открит нито един болен и само 8 души с антитела с PCR тестове, градът продължава да е затворен и след 14-дневната карантина и да не пускат хора горе в Разлог. Защо се третира като областен град и продължава ли там да има КПП-та и режим като на затворен град? Предполагам, че това не е въпрос от Банска ли, защото беше по тяхно настояване да остане този режим. И не е затворен град. Слушаме. Димитър Панев, Дарик Радио, здравейте. Уважаеми, обмисляте ли начин за промяна на поднасянето на информация към обществото с цел да се намали малко стреса, който мога да потвърдя, че го има. Давам за пример 1842 души починали от пневмония през 17-та година, но това, че това не ни е обявявано всеки ден, надали е променило статистиката. Благодаря ви. От 3 седмици настояваме пред премиера да бъде променено начина на оповестяване. Не защото ни тежи това нещо. Всъщност, разбираемо, че и на нас ни тежи тази работа. Но ние приемаме абсолютно отговорно, защото още при създаване на щаба и като една от функциите за оповестяване на всички вести, които са свързани с коронавирус инфекцията, фундаменталната идея беше обществото да бъде максимално и обективно информирано по този въпрос. Разбира се, това има няколко измерения, освен че хората се чувстват достатъчно информирани, въпреки че многото усилия да се разбие идеята, че е обективно информирането. Има и гласове, че това носи стрес. Включително вчера много интересно предложение получих от един баща, където, мисля, че 8 годишно беше дете, така коментирало и то вестите от щаба и той казва ми, не може ли да направите един детски брифинг? Опитвам се да коментирам по памет. Един детски брифинг, в който дори пък вземете и излъжете малко.
Да, много мило съобщение. Само, че за съжаление не ни е позволено да правим манипулиране на данните с цел да се харесаме на хората. Това е и за нас е емоционално изчерпваща задача. Цял живот ние като лекари сме поднасяли много неприятни вести на нашите пациенти. Да им кажем, че са болни от нелечимо заболяване, че перспективите или възможностите им за лечение са доста ограничени, че имат лимитиран живот, но това е също много отговорно да им се каже. Защото един човек трябва да знае какво се случва с него. Това е едно от нещата, които е част от стреса в нашата професия. Дори и когато поднасяме добрите новини, ние също сме заливани от емоции, което също ни носи стрес. Не само лошите новини носят стрес. Така че ние проявяваме пълно разбиране към нашите съграждани, че може би им омръзнахме. А пък и приносителите на лоши вести ги убиват. На път сме да ни убият. Но все пак, докато важи тази заповед на министъра, на премиера във функциите на щаба, ние трябва да си изпълняваме нашите функции. Аз се извинявам на нашите сънародници, че не винаги вестите са оптимистични. Да, знам всички разсъждения по този въпрос. Много е малка заболеваемостта, много е преекспонирано това на фона на малката заболеваемост. Все по-малко се чуват гласове, че тази заболеваемост е във връзка с усилията на много хора, включително и нашите. Ние не си причисляваме към нашата дейност всички позитиви. Но това е един резултат, който е явен. Това е факт. И може би има много аргументи, които бих искал да кажа в тази насока, защото ако този вирус за българската популация много разсъждават на тази тема, че ние не може да го прихващаме толкова лесно. Само, че тези клъстери, които намираме, това са производствени колективи, в които има масово заразяване. Те са от същата тази популация. Тези две фамилии, които са 13 души заразени и ще се заразят и другите. Тези семейства, които обявяваме, двама възрастни с две деца и четиримата заразени, това показва доста контрааргументи в насоката, че виждате ли, ние не сме възприимчиви. Едно нещо със сигурност може да се твърди, че в България се наблюдава ниска смъртност. Ниска смъртност. Още отпреди говорихме за това, че сравняваме и общата смъртност. В Националния статистически институт има закъсняваща информация, обобщаваща по отношение на общата смъртност. Когато за първи път заговорихме за това нещо, беше преди около 2 седмици и половина, 3, и тогава нанесените данни бяха до първата седмица на март. Сега вече данните са доста по-напред. И може да се направи до първата седмица на март, смъртността в сравнение с миналата година беше с 10% средно, седмично, по-ниска за тази година. 10% по-ниска. Тази тенденция се запази и в вече по-активното развитие на епидемията в България. Което аз го използвах тогава аргумент, че независимо от малкото проби, които правиме, защото тогава спора беше дали пък откриваме всички, нали, в България. Ние сега не откриваме всички. Да, обаче процента на смъртност би трябвало да се запази. И тогава щяхме да имаме вкъщи повишена смъртност. В домовете, което не може да
Само, че 10% е по-малка смъртността. Това е абсолютно неоспорим факт към този момент. Факт е, че загиналите в 99% са с тежки придружаващи заболявания. Разбира се, това не са хора, които щяха да умрат утре или други ден. Те щяха да загинат, може би след година, две, три. Не е ясно. Така. Добър ден, Диана Пеева, Дневник. Искам да попитам, задава се 1 май, когато се очертава дълъг уикенд. Какви мерки препоръчва щаба по отношение на пътуващите между градовете? Да очакваме ли конкретно за София затваряне, както по Великден? И още един въпрос, който е свързан с мерките. Вчера в интервю за Deutsche Welle определяте отварянето на паркове за деца като компромис към политическо решение, с което щабът може да приеме. Какви още компромиси може да приеме щаба по отношение на смекчаването на мерките? Благодаря. Първо, какви компромиси може да приеме щаба? Само разумни. И то, когато се докаже, че наистина една мярка, която е отпусната, се изпълнява много стриктно. И това за парковете може да се потвърди, че сегашните данни, много добра организация, разбира се, дистанциране, но нека да видим какво ще стане. По-нататъчните мерки, обсъждат се много мерки, включително с хоризонт септември, октомври, ноември, в такъв хоризонт. В абсолютно всички сфери, които сега са замряли. Но това е нещо, което ще се обяви от правителството, не от нас. Така, първият ви въпрос какъв беше? За 1 май пътуващите между градовете, какви мерки препоръчвате? Да, задаваме този въпрос и ние на правителството. И това, което в момента съществува като КПП-та и пропускателен режим, знаете, има възможност за пътуване при определени условия, няма основания да се предприемат по-други, по-различни мерки. Програма Хоризонт, какви мерки се взимат за недопускане на вътреболнични инфекции? Е първият въпрос. И вторият, миналата седмица обявихте, че има готовност за лекуване чрез кръвна плазма от преболедувани. Преболедували, факт ли е вече това, кога се очаква да се случи и във всички болници ли, в които има настанени с COVID-19? Благодаря. По отношение на кръвната плазма, доцент Кунчев два пъти вече отговаря на подобен въпрос. Все още не е факт. Създава се организация и уточняване на техническите възможности за осигуряване на такава плазма и набиране на доброволци от преболедувалите лица, които все пак са показали антитела, наличие на антитела, защото не всички показват образуване на антитела. И когато това стане факт, със сигурност ще го обявим много тържествено. Но за този момент не може да го обявим като факт. Така, другия ви въпрос? За мерките срещу вътреболничните инфекции. Така. Един от приоритетите, които са съществуват точно от самото създаване на щаба, това е запазването на медицинския персонал. Във всички гайдлайни, които са издадени и в момента действат, и в американските, и на Световната здравна организация, както и в Германия, в Великобритания и навсякъде в цивилизования свят, да кажем. Това е като първи приоритет. Това са болните, това са пациенти, които са показали за тестването става въпрос и установяването на заболяване. Болни, които са показали симптоматика в болнично заведение и съответно болничен персонал показал симптоматика в болнично заведение. Това е първи приоритет. Втория приоритет е това е пациенти, които са в извънболничната сфера с подобни симптоми, както и медици от спешните звена и в доболничната помощ.
Като трети приоритет, това са контактните лица при установени вече зарази в извън COVID-19 отделенията, защото COVID-19 отделенията и в момента са на по-специален режим. При тях се, на всеки 7 дена се извършва тестване с PCR. Така, вътреболничните инфекции са един много сериозен проблем. Въпреки наложените мерки по отношение на други заболявания, мерките показват, че около 30% са ефективни. Останалите 70% е невъзможно да се въздейства по сега известните методи и начини. Аз все още трудно мога да възприема и го прочета и го препрочитам и все още не мога да бъда сигурен в достоверността. 30 600 души заразени лекари и медицински персонал в Испания. 30 души починали. Огромна цифра. Огромна цифра. Сутринта предполагам сте чели за медиците в Германия, които правят гол протест заради недостатъчните защитни средства. Тя е от много фактори зависи това. Първо, дали има осигурени достатъчно защитни средства. Второ, въпрос на организация. Как е създадена организацията в съответната болница и самото отделение. И трето, начина и създаване на организация за приемането на болни. Говорим за обикновените отделения, не за специално за COVID отделенията. Това са три страни на един процес, който всеки един, който се пренебрегне, може да доведе до изпускане на духа от бутилката. Включително трябва да се влезе и в детайла. И това трябва да го направят хора, които наистина работят тая работа. Реално работят в отделение. Защото когато правихме заповедта във Военно-медицинска академия за организиране на трудовия процес, сядайки и помисляйки как се движи работния процес, никой не се беше сетил, че има едно много слабо звено. Когато се понамалее работата, защото тя е на тласъци и има известно затишие пред денонощието и след това пак и така, денонощния режим не е с еднаква интензивност. Което позволява персонала да се събере в стаята за почивка, защото в повечето болници, да не кажа във всички, се спазва много стриктно това, да има сестринска стая за почивка, лекарска стая за почивка, с естествена светлина и така нататък. И там се махат маските и ръкавиците и се пият кафета, приказки, само че вие много добре си спомняте какво значи контакт от първи ред. Повече от 15 минути в помещение, което е, например, 3 на 4, за двама души, това се води близък контакт с огромен потенциал за заразяване. Така че понякога и в детайла е скрито това нещо. Затова ние обръщаме внимание във всяка една насока. Добре. Добре. Да ви върна на село Брестови. Извинявайте, само искаме да използвам възможността, тъй като получихме информация за положителен от полет на България Air 462 от 26-ти Амстердам, София и до момента открихме трима положителни. Ние снощи от 12 часа направихме точен списък и резиите вече издирват тези хора, но ще бъда много благодарен, ако чрез вас, всеки, който е участвал в този полет, това са 95 души, активно потърси колегите в резии, за да организираме изследването. Има информация, че двама таксиджии са превозвали, доцент Кунчев, двама таксиджии са превозвали точно пасажери и са били пуснати. Това ваш колега от резии Хасково го признава. Кой трябва да ги издирва тези таксиметрови шофьори? Това ви казвам, че снощи до 12 часа размеряхме информация, включително с МВР, открили сме адресите на всички 95 души, а тези, които се знаят, че са возили, че са контактували, макар и в по-малък, нали, не 2-3 часа полет в тясно пространство, а и в леки автомобил, в таксито, нека се обърнат към колегите, за да организираме изследването.
Здравейте. Много важен. Петър Нанев от BTV съм. Професор Мутафчийски, във връзка с всичко това, което изборихте преди малко за болничните заведения, в този ред на мисли според вас и според вашите колеги като експерти, избързали са с плановия прием, с разрешаването за планов прием на пациенти? Всъщност, всяко охлабване на мерки крие риск. И това нещо го повтаряме непрекъснато. Никой не може да даде 100% гаранция, че това няма да доведе до увеличаване на заразяванията сред медицинския персонал и сред другите пациенти. Но не може да замре тази дейност. Болни с онкологични операции вече станахме като в Англия 3 месеца да чакат, всъщност там чакат 6 месеца да, за операция. Да чакат операция. Ние преди това, знаете, установяването на едно онкологично заболяване, въпрос беше за 3-4 дена да си намериш оператора в България. Трябва да се възстановят тези дейности, разбира се, много внимателно, с изключително внимание от страна на медицински персонал, на менеджерите на болниците, на епидемиолозите на болниците, на дезинфекторите на болниците, промяна на коренна промяна в организацията на работа. Както се и случва, изработване на нови протоколи за действие, за предпазване на другите пациенти, за опериране на пациенти с COVID, за трансплантации в условия на COVID епидемия. Това в момента тече една много трескава дейност и, както знаете, може да се отложи месец, два, три и имунизациите на децата, но това не може да продължи. Бременните не могат да останат без наблюдение от своите гинеколози. Така че трябва да се направи допустим компромис, както и вашата колежка каза за парковете. Но в никакъв случай да не заблуждаваме хората, че това, нали, е съвсем леге артис. Още един въпрос. Затова ограничаваме и затова тази мярка, може би последна ще отпадне за свижданията в болниците и свижданията в старческите домове. Това вече е риск, който според нас не е оправдано да се поема. Още един въпрос, ако позволите. Казахте, че 243 случая са на общо излекуването, излекуваните или 17%. В това число влизат ли онези, които са били в домашно лечение, които са проявили лека симптоматика, да, и не се е налагало да влизат в болница? Да, в тези случаи влизат и за домашно лечение, не случайно като ги докладвах. Казах от РЗИ, това е пробонабирането, от РЗИ по домове и по други предприятия, където са вече, всъщност по домове, където са изолирани тези хора, свършва им карантината и РЗИ отиват на място и ги тестват. И чак като имат два отрицателна резултата, вече са освободени. В този ред нещо много мисли... последен въпрос, нещо много сериозно. Вчера в интервюто ви за Deutsche Welle казахте, че сте получавали заплати за живота си. Има ли вече яснота от кого? МВР? Подаден ли е сигнал в МВР? Това е само мой проблем и ничий друг.